крафт. И само да се оправи. Ай, почваме да играем. Това с и още един наш приятел го сторихме. Скина на хората. Ето го на Динамо 2. Аз казвам Лио, а пък той е Лонелов 707. Покажи ми целия скин, чакай малко. Покажи на мене скина. Виж, Вики, Вижте го него. погледни ме. Динамо. Се мъчих един час. Ето го на виж, Лонелов. покажи зад мене кой има. И вижте отзади. Монстър. О, имам вълна за още едно ниво. Сега да не мога. Аре, сега ще ходим ли някъде, какво ще правим? Аз ще си направя тук още едно. Снимаш клип, пак не знаеш какво да правиш, интересно. За вас да има. Аре, ай да строим нещо. Хайде, аз викам да... Аз отивам да събирам дърво и да правя къща. Аре, ай да направим... Що? Ще купя на водата. И така, върнахме се. Да, върнахме се. Тя пак да си видя. Сега Ето, човека от мене. с диамантената кирка ще става много бавно. Не става бавно. Не, с диамантената също става бавно. Ама ти поля ли господа, бе? Човек, те се чуват на клипа. Клипа е телефонът ти много силен и моят също и се чува. И Аз съм както видите, едни от нашия клас снимаме в даскалти и ги чуват как пеят. Чакай, ще пусна вода. Пускай! А човек, аз не... Дървото! Дървото се запали, брат! Маните слава! Дървото се запали! О, човек, направихме обсидиан с Виктор. Хубаво искам да чупа и аз. Ама то вътре в къщата с обсидиан. Лавата там е вътре. Абе, човек, пукати, айди, остай. Маните с вода, бе. Маните с обсидиан и водата. Нищо не се вижда, аз поне не виждам, не се вижда. Ай, сега остай. Ще пасна. Ви не сте го виждали. Чакай. Чакай отвътре да го правим. Човек, аз вече имам малко дърво. Ви къде сте? Кой е влязал там във водата, бе? Аз е. Май. Само гледам някаква глава да ръчи от дупката. Кричка, ела тук спокойно. Чай да взема малко от бока. Да знаете То колко не трябва? какво е? Експидиан става. Трябваше да го... Колко не трябва? Спидиан. Ей, той черното как беше, бе? Обсидиан. Да, Не, хора, помощ. колко обсидиан Аре, е? бе! Паяка, Човек, аре, бе! Динамо, бягай. Много си проси двамата. Да. Не ме пазите. Еса, Динамо беше надалече от тебе. Ай, вижте, бе, лачи помагайте. Вижте, запали се дървото, бе. Идва. Пусни вода, бе. Взимам водата. Оставай. Как не се запали? Да. Няма вода. Аз имам. Човек, аре, дървото се подпали, аре. О, Взимам. изгаси го. С нищо. Абе, Криско, махни се. Човек, махнете се, имам вече един стак. Аре, махайте се, бе! Чуляк се. А къде е копчето? Как ще влезе в къщата, бе? Някакъв скелет въди. Не ме интересува, аз си правя къщата тук. Вие не ме пазите и аз не ме пазя. Някой е те удари. Аз бях, знаеш къде бях тя. Откъде взем сега лава, бе? Ади, рагаме ли? Не, аз не ме лягам. Аз денонощно работя. Ма нямаме заплата. Нямаме заплата. Няма да ти плача. Трябва да ни плаща Хора, ми сервера. можеш един стак да... Пак се запали цивилено. Вики, сори. Чакай, че сега как ще... Абе, хора! Къде е ла... Не. Аз Къде ще е ла... направя копче. Манетите слава. И сега така. Хора, извинявам се за рекламите, обаче... Бък. Не е бък изобщо. Да си реклама. Тук е щупа обсидиана, не изнервяй се. О, кой ми тресна ратата, бе? Зарва го по някакъв.
Запали го транспорта. Ти може да запали! Ами хора! Айде, чао, аз съм махам. Не съм го намерил. Кой бе? Видиш ли? Що ще махаш? Сега, почваме да направим къща. О, лягайте в едното не стана, бе. Оф, чакай, си взема. Лягайте, бе. Аз ще легна в тази къща, защото съм гладен. Чакай, че аз ще направя. Светлината до края. Ще ти пеят. Лапитата пият. О, не мога да повярвам, на Христо му зареди песента. Ти са съвсем разбеги. Да. Ще има Непрепечени апдейтче за мене, сурови. за тебе. А, много бързо. Пътя за оня в заребеги. За оня е там, дет седи. Не. Хора, знае, че има. Али, кой ще ляга? Той няма и канал. Не, че легнал ли си? Хора, знае, че има Жиги три в запалки. описанието е. Линкове към каналите ни. Знае, че имаш три запалки. Знаеш, че има Овчи. Закони ми. Аз ги направих. Аре, бе, лягай, Вики. Абе, чакай да си оправя настройките, бе. Ади, лягай, бе. Аз лягам. За какво толкова бързо ще го направи, бе? Еми, чакай, то как беше, бе. Свенчи, вай. Сензитивето ти е много до края. Сега гледай. Айде, бе. Мега бавното е. Най-бързи. Направо паузира епизода, като си ги оправиш. Ти хората я да те гледат. Абе, след малко. Така, върнахме се. Знаете, че много чакахте, но... Не сме били никъде. Обаче аз тук чупа точно. Не бяхме никъде, само да стоя в лепите селища. Трябваше да оправим. Моля да ме донесе храна, хора. Те бе мързи ли тебе? Дефалт ли играти? Аз не знам в опата става от тези. Аз бягам. Аз ще умра. Мри. Найдене. Аз умрях. Всичко ми се запали вече. Всичко ми се запали. Взимай. Не можеш да вземеш, що се запали. Вики, можеш ли да влезеш в локвичката? Добре, Ой, аз умрях. Това е епизода, Ти излезеш от сървъра и умря. Лайки, коментирайте. Вики, Аре. играли са. Аз загубих всичко. Нищо. Ай си читнем. Как е? Още снимаш. Опа. Извинете, че снимам, но това